Здравейте! Казвам се Анна Бехар, учител, логопед и дългогодишен специалист в работата с деца. Ежедневно работя с научогани, като помагам на развитието на техните когнитивни и езикови умения. Затова смело препоръчвам SmartBook. Ето тези книжки, които правят ученето лесно, приятно, забавно и достъпно за всички. Тези книжки са създадени, за да подпомогнат развитието на финната моторика, вниманието и концентрацията. Те са изключително ценен ресурс, както за работа в къщи, така и за специалисти, логопеди, терапевти, учители. Аз ги ползвам ежедневно и виждам страхотни резултати. SmartBook предлага разнообразни задачи за концентрация, координация между окото, ръката и подготовка за писане. А най-хубавото – книжките са за многократна употреба. Всичко, което детето попълни, може да бъде изтрито и книжките да се използват отново. Безкрайно много възможности за учене. Това е ценен ресурс за учители, родители и колеги, който насърчава ученето чрез игра и практика. Поръчайте SmartBook сега и дайте инструмент за учене на детето си, който може да използва отново и отново.